Целия съм в кал, братче. Внимай, че много се хлъзга. Абе, знам бе, нали ти казах, че много се хлъзга. Тия белите камъни не стъпвай на те. Оп! Ей го нашичкия. Аз му казах да внимава. О, чай, аз да не щупим въдицата, че си е. Това е, изкуството изисква жертви. Как че се плесна тук на този бял камък. Не, във водата не, в калта. И от тук ще пробваме се качим. Чупи го това коня. И тук е бахта подмола. Подмола теле. Охо, майка му деба! Охо! Не видях, само опашката видях. Ма беше много голема риба. Тя опашката й беше колкото дланта ми. Не бе, аз се закачих, не можах да я дигна. И се откачи. Не на кранкчето. Може би штука беше. Не можах да я мръдна човек на засечката. И беше единичен удар, така дам. Ей! Но тая е на една трета от оная. Его е точно в подмола. Айде. Батисяхме, бе. Аре, релайс. Ето тук в подмола седеш. Ева майка му